обичаме някакви готини места. Тук кадри на това Game of Thrones, Игра на тронове. Стигнах реката, може би по същата пътека за пръв път, от която съм дошъл. Или не. Сега ще разбереме. Какво е това? Някой го знае. Да пише в коментарите. Тук нещо се чу. Да, миналия път тук пресеках. Но сега ще пресечем отгоре, защото мисля, че там точно минах миналия път в тъмното и се катерих нагоре. Чай да видим всъщност дали има по-нормална пътека там или просто в тъмното не съм я видял и съм драпал нагоре. Явно просто няма пътека. Няма пътека, докато не я намериме. Там е пътеката. Аз миналия път драпаха от там нагоре. Какво се е случвало? Излезах на пътеката. Тук сега ще стигнем една готина каштурка, като е готина за барбекюта.
интересни места по планината. Тук едно от тези интересни места. Малко почивка ще направя тук. Интересно ми е, защото много хора питат и ми казват, нали, ти им показваш лошото на този свят. Как да го оправим? Ми отговорът се крие винаги в нас. Просто винаги трябва да се стремиме откъдето минеме, след това да е едно по-добро място. Например, ако отидете някъде, винаги гледайте да вземете едно буклуче повече, отколкото вие сте направили. Мисля, съберете си вашия буклук и вземете едно буклуче. Така, ако всички правиме, ще е по-чисто. То не, че сега е много мръсно, но очудващо даже чисто е. И е готово за барбекю. Но това исках да кажа, че отговора е в нас. Ние можем да променим света, като всеки го направи както може. Това вижда сега.